Здравейте, уважаеми зрители! На 15 декември вие сте с емисия новини на регионална телевизия Добрич. Кметът на Добрич Йордан Йорданов подписа договор за ремонт на улица 6 септември. Проектът е за близо 1,5 млн. лева, средствата са 100% безвъзмездна финансова помощ от оперативна програма Региони в растеж. Улицата се намира в индустриалната част на Добрич и осигурява важни транспортни връзки за бизнеса. По същата програма ще се модернизира и ветеринарната гимназия, като инвестицията в сградата е в размер на 1,3 милиона лева. Нито един разтрогнат брак в област Добрич не е заради изневяра, сочи статистиката. Броят на разводите през 2015 година в региона е 247 и е с един по-малко от този през 2014. От всички прекратени бракове 83% се отнасят за населението в градовете. Най-голям е делът на браковете, прекратени по взаимно съгласие, над 76%, следват причините на сходство в характерите 15% и фактическа раздяла 8,5%. Изневярата не е причина за разтрогването на нито един брак в област Добрич. Според възрастта на разведените съпрузи, с най-голям относителен дял е възрастовата група на 40-49 годишните. На тази възраст са прекратили своя брак 36% от мъжете и малко над 32% от жените. През 2015 година средната продължителност на брака до неговото прекратяване в областта е 16,5 години, докато в страната браковете продължават средно 15,3 години. 92-годишен мъж от Каварна е станал жертва на телефонна измама вчера в късния следобед. Непознат мъж се обадил на домашния му телефон, представяйки се за началник на криминална полиция Варна. По схемата за лавене на измамници той поискал наличните в дома на пострадалия пари. Възрастният мъж оставил 4500 лева в портмоне пред портата на дома си. По случай образувано досъдебно производство. Благотворителен базар с предмети, изработени от децата, настанени в центровете от семейен тип в Добрич, се провежда до 23 декември. Средствата от него ще отидат за нуждите на децата. Общо 50 деца са настанени в четирите къщички на центъра в Добрич. С помощта на своите наставници те са изработили уникални коледни сувенири. Подготвили сме предмети, изработени заедно с децата и с помощта на персонала. Всички са много уникални предметите, сурвачки също. С благотворителна цел се прави, има направена кутия, в която всеки може да си избере предмети, да си пусне това, което му е на сърце. В изработването на сувенирите не са участвали само най-малките, но пък са станали свидетели на предпразничната еуфория, споделя Катя Лазарова. Всички са с приповдигнато настроение и се надяваме паричките, които събереме, да направят коледния празник и новогодишния по-добър за децата. Неправителствени организации и институции се включват с дарителски жестове, за да направят тази Коледа за децата по-усмихната. Благотворителен коледно-новогодишен базар в подкрепа на 10-годишната Александра Маркова стартира днес. Средствата се събират за лечение и рехабилитация на момиченцето, което страда от детска церебрална парализа и епилепсия. От базара, който се организира за 6-та поредна година, добричли могат да си закупят красиви ръчно изработени сувенири, картички, декупаж, коледни мединки, венци, свещници и други. В изработването им са се включили доброволци от цялата страна и от чужбина. Освен че аз творя, има хора, които определено всяка година се включват в благотворителните базари за Алекс. От Плевен, от Пловдив, от Варна, от Испания, от Добрич, много. Всички те се обединяват в набирането на средства за последващо лечение на Алекс. Безкръвна операция за отпускане на сухожилията. Тя мисля да е в Сърбия, като най-близък вариант. Правят я и в Полша, и в Русия. И всъщност и поддържащата рехабилитация, която после ще бъде много необходима след тази операция. Благодарение на предходни инициативи, включително и концерт, в който участваха Крисия, Тереза и талантливи деца от Добрич, сумата за операция е събрана. Сега се набират средства за задължителна последваща засилена рехабилитация. Благотворителните базари се намират на първия етаж в мола в Добрич.
Дядо Коледа е заявил, че ще присъства на две предколедни представления в куклен театър Дора Габа. След представленията на 18 декември в 11 часа и на 23 декември в 17 часа, но след предварителни уточнения с родителите за подаръците, той ще зарадва малките зрители. Родителите имат възможност да получат повече информация в кукления театър. Доброволците от неправителствената организация Операция Плюшено мече ще раздадат коледни подаръци на около 250 деца в неравностойно положение от регион Добрич. Те вече зарадваха първите 50 питомци на центровете за настаняване от семеен тип в областния град. Две са доброволките, които работят на терен в Добричка област, като за всяка кампания инцидентно се включват и други млади хора. Инициативата ни днес е свързана с едно от посещенията на всички деца от институции, които правим за регион Добрич. До миналата година, когато направихме и първото си посещение тук, бяхме гражданска инициатива. От тази година си имаме вече регистрирано сдружение Операция Плюшено мече, като до сега функционираше цялата система чрез Фейсбук. От тази година си имаме собствен сайт. Подобно на дядо Коледа, младите дами изпълняват детските желания. Свързваме се с всеки един директор на институция, изискваме списък с първото име на детето и какво желая то за Коледа, когато, разбира се, позволява детето да си пожелае нещо. И намираме абсолютно безвъзмездно дарители, които да дарят желания подарък. Оговаряме си посещения и правим този празник възможен. 200 са дарителите в настоящата кампания от цялата страна. Освен децата от СНСТ, подаръци получават още мълчуганите в Дома за медико-социални грижи в Добрич, помощното училище в Каварна, дневния център за деца с увреждания в село Стефаново. Освен индивидуалните подаръци, от сдружението осигуряват и дарения за общи нужди, като велоергометър, сух басейн за деца с церебрална парализа и други. Това бяха новините на телевизия Добрич за днес, уважаеми зрители. Какво ще бъде времето утре, ще научите от нашата прогноза, която следва. От мен топла и спокойна вечер. Най-хубавото време е прекараното в гостилница Стария Добрич. Утре времето до обяд ще бъде предимно облачно, без валежи и с повече слънчеви часове в следобедните часове. Ще духа слаб северен вятър и максималните температури ще бъдат с отрицателен знак около минус 2 градуса, минимални минус 6. В събота облачността ще е незначителна, ще има тих полъх на вятъра от северозапад-запад и леко ще се затопли. Максималните температури през деня ще достигнат 3 градуса, а през нощта и рано сутринта минус 7, като усещането ще е за по-студено време. В неделя ще е ясно и слънчево, но съществено затопляне не се очаква. Вятърът ще е тих с променлива посока. Максимални температури около 4 градуса, минимални минус 5. Механа Свети Георги, град Каварна. Една традиция се завърна с притегателна сила за истинските ценители на всичко българско и родно. Механа Свети Георги – най-истинската и уютна механа, съчетание от стил и вкус, автентична обстановка, традиционна българска кухня, хубави напитки и народни ритми. Тук ще усетите домашният уют и истинското добруджанско гостоприемство. Механа Свети Георги – куверти за новогодишната нощ, която ви очаква с незабравяване. Правима празнична атмосфера, много емоции, настроение с дуо Каварна, светлинни ефекти и изненада за всеки. Механа Свети Георги. Вашата механа в началото на Каварна. Абонаментно счетоводно обслужване на вашата фирма на изключително изгодни цени. Професионални консултации. Съдействие при регистрация на нова фирма. Попълване на годишни данъчни декларации. Подаване на годишни финансови отчети към търговски регистър. Сътрудничество при избор на фирма за трудова медицина. Подарък първомесечна такса при сключване на абонаментен договор. Счетоводна къща Glory. Добрият избор. Най-голямата фирма за техническа и физическа охрана в Североизточна България, ФСБ СОТ, предлага сигнално-охранителна дейност. Денонощен мониторинг на видеонаблюдение в реално време и след сигнали от СОТ. Бърза реакция с мобилни екипи. Монтаж и поддръжка на сигнално-охранителни и пожароизвестителни системи и видеонаблюдение.
инкасова дейност и персонална охрана. Само сега, до 31 декември, безплатен монтаж на системи с два датчика. Доверие се гради с доказан опит и качество. ВСБ. Достъпна сигурност с единствената добричка фирма за охрана.